вечер на всички. Благодаря ви, че отделихте от времето си и дойдохте на една среща, която организирахме на основата на интернет, която се казва Неутрално и задръжда време. Тъй като училището беше така добро да ни предостави това място за среща, ще ви помоля в 8:20 да сме приключили. Тоест, всеки да бъде максимално кратък и изчерпателен. Темата всички я знаем и аз няма да досаждам да повтарям всички неща. Просто ние в дружбата имаме едно човечко право и желание и се обръщаме към общината с призив да общината да удовлетвори това наше право, желание, възможност да ползваме метрото, като имаме пряк достъп до него. Пешеходен достъп. Смятаме, че това е напълно възможно. Смятаме, че то не само ще удовлетвори нашето желание, то ще бъде полезно от самата община за развитието на метрополитена, ще спести много излишни разходи за автобусен превоз, ще бъде екологично ефективно и няма да изброявам всичките ползи от метрото, защото мисля, че особено експерти от общината много добре се дават сметка, но ние също се даваме сметка, че каква добра полза би имало, ако се осъществи идеята за пряк пешеходен достъп до метрото. Става въпрос за Цариградско шосе. До сега инициативата вървеше по един доста, как да кажа, добър начин, защото ние установихме добра комуникация с общината, с Софийска община. Проведохме няколко срещи, като започнахме с една голяма среща от Дружба 1, още през ноември, архитект Диков, Лорида Радева бяха там. И тогава за първ път чухме така на глас обещанието на архитект Диков, че две неща ще бъдат направени за Дружба 2. Пътека, алея до Цариградско шосе, който ще тръгва от Цариградски комплекс, а другото е тунел, който да ни свързва с станцията на Цариградско шосе. Оттам нататък създадохме тази фейсбук група, няма да разказвам историята, но имахме поне 3 срещи официални. Първата беше с районния кмет господин Цеков и съветника на ГЕРБ. Втората беше в общината с председателстващ госпожа Марина Ендрева, която е председател на групата на ГЕРБ в общината. Междувременно направихме с всички политически партии в общината срещи. Всички ни подкрепиха, всички казаха да. Сега тук ще отворя една скоба, господин Бертоев беше против каналната връзка. И продължава да държи тази своя позиция. При тези срещи ние получихме един, как да кажа, молба да го кажа. То не може да бъде квалифицирано като задача, но общината се обърна към нас да си действаме. Фирмата, която е собственик на имота на стръмното пред Цариградски комплекс, откъдето трябва да мине евентуално пешеходната връзка с шосето Горен, да отстъпи безвъзмездно право за строежа на алея, а по-късно архитект Диков предложи асансьор. Направихме каквото можахме, открихме фирмата, собственика, обърнахме се към него. Той отказа да даде безвъзмездно право и от тук нататък ние смятаме, че не сме нито в силата, нито сме, как да кажа, оправомощени лица да преговаряме сериозно с фирмата. Надявахме се общината и тя пое обещание да осъществи контакти и преговори с фирмата. Ние поискахме от общината да ни информира кога ще бъде срещата с фирмата. До сега нямаме обратна информация. Тоест смятаме, че зациклихме точно на въпроса с отчуждаването на земя. Но зациклихме не защото ние не сме свършили така доброволно начала ангажимента да правим контакт, а защото не видяхме някакъв активен интерес от страна на общината и специално на кметското искане. Сега, от тук нататък ние трябва да решим какво правим. Междувременно чухме една идея преди няколко дни, архитект Димитров, който също поканихме тук на среща, не го виждам тук къде е. Също имаше идея как да се осъществи пряк достъп през тунела за метростанция 19 и искаме да кажем на хората, които представляват администрацията, нарочно не сме поканили политически представители, колкото и те да настояват, между другото, ние отказахме това. Искаме да чуем администрацията
какво ще предприеме по нашите искания. Защото смятаме, че в край на краищата общината е избрана от хората и тя трябва да служи на хората. Метрото също се строи не за посоката си, а за хората. И ако хората живеят тук и сега, те трябва да ползват метрото, което е на 200 метра от тяхното право. Освен това искаме, разбира се, да бъде изградена и улица Обиколна. Тоест това са нашите две искания и мислим, че можем да намерим пак общо едно, пак да вървим напред, защото в момента сме зациклени. Не сме тръгнали по линията на организирани протести, макар че трябва да ви кажа, че моето впечатление в групата е, че е много радикализирана. Държим на диалога и за това време ще се среща. От тук нататък след това ще изказване, защото ние очакваме от вас отговор. Ще решим какво ще правим. Но държим на диалога, пак повтаряме. Затова ви предлагам да представя първо всички, от които очакваме да вземем думата. Кмета на районния съд, господин Цеков, заместник кмета на общината по транспорт за Любомир Христов, господин Братоев, шеф на метрополитена и архитект Димитров. Тук сме хората, които сме в групата. Аз се казвам Людмила Вирнова, до мен е Петър Върбанов, Красимира Янова, Иван Димов и всички. Сега как да процедираме? Аз бих искала да дам думата първо на районния кмет, защото смятаме, че той представлява живеещите в дружба, той трябва да защитава нашите интереси, да чуем как той защита нашите интереси, какво направи той. Аз първо благодаря, че завършихте с изложението с диалогичността. Някой част лично съм показал, винаги такава. По отношение на диалогичността, казах, които съм показал такава, само ще се върна малко към вашето изложение. В частта конкретно на проекта среща по мен времето, това е един подход, който аз лично съм избрал и някакво се прави. Когато нещо се прави, съответно да има публичността и да може да се представят всички проекти, които изобщо биха да се случват в района. По отношение на това какво аз съм направил, може би за малко хора в залата е известно, аз се занимавам конкретно с метрото и изобщо с така обществено ангажирана личност съм доста години, вече 7-8 на стълъж, специално по отношение на проблемите на района, както хора знаят, съм живущ в района. Тук е, така бих искал да ви предам като представители на хората и конкретни документи, може да се стане само да се разглеждате. Да, това са само част от тях, защото конкретно поставихте моята ангажираност към случващото се, затова ще говоря конкретно. В качеството си не само на районен кмет, а и в качеството си на член на Сдружение Дружба, в качеството си на човек, който е присъствал на общественото обсъждане още 2005 година, когато, за съжаление, формата беше така доста малък и много малко хора. Доста рехава беше установката. Доста малко хора присъстваха. Това са копии от протоколите с взиманите решения, с предложените варианти, с становището на районните и на кмета по това време на с становището на Сдружение Дружба София, към което аз мисля, че трябва в този момент и продължавам също така да се числя. Винаги сме искали по-добър транспорт, в случай говорим и за транспорт, по-добър метротранспорт в района. Нашето искане и тогава е било да бъде приета друга жълтия район, по една или друга причина това нещо не става. През 2006 година е прият сега действащия маршрут, не е общо казано. Така че към настоящия момент това са фактите. Макар искането, макар нашето твърдение, че още
АЗ-2 остава извън реално рамките на метростанциите. Това е било и към тогавашния момент, и аз в настоящия момент съм на същото мнение. Въпросът е тук настепен при вече създадените факти, какво можем да правим. Да, няма какво да се връщаме на Да. което е ясно. Не, понеже лично посочихте каква е моята ангажираност, аз за това искам конкретно да кажа каква е конкретно моята ангажираност. Вижте, такъв документ, че не обслужва дружба. Така, Сдружение за Родосот е подписа на председателя по това време госпожа Радева, така че това е било моя ангажираност и продължава да бъде моята ангажираност към момента. В този ред на мисли, аз бих искал господин Бартолов малко повече да кажа за конкретно случай, каквото се прави за метрото в момента. Това е чертежа, който поставихме там на място. По отношение конкретно и на улица Обиколна, защото не я засегнахте. По миналия ни разговор с вашите представители от Facebook групата беше поставен въпроса за улица Копенхаген, така че и за нея смятам, че можем да кажем. Разбира се, и в последствие господин Христов ще се включи към този разговор. Добър вечер, господин. Значи, да започнем с улица Обиколна, тъй като метростанцията, метростанция 20, тя е кръстена, няма такива названия, точно времето, е разположена между булевард Цветан Лазаров и Списаревски, като при тази схема, която се посочва, станцията има изходи от страната на Дружба 2 на тротуарите, където на Цветан Лазаров, плюс страната на Дружба 1 на Списаревски, на тротуарите на Списаревски и Кръстов Шухов. И има допълнителни входове между двата булеварда, защото там по общия устройствен план е предвидена една спортна застройка, но вече отдел за строителен план. Тъй като метрото се проектира не само към днешната застройка, а и в перспектива, защото това е да служи 100 години, а не на държавата и повече. Понеже стана въпрос за Обиколна, това е фактически част от проекта за Обиколна. Улица Обиколна е част от този проект и тя ще бъде изпълнена с този проект. Проектът за Обиколна вече е почти готов. Буквално днес, като проектантите го дойдеха, така да се каже, извадка, края на следващия седмица ще е готов, но той ще се изпълнява Обиколна, ще се изпълнява след метрото. Не може, тя е върху метрото, част от нея. Другата, знаете, че е строителна площадка, част от нея. Така че до година, в живот и здраве, някъде това време, вече Обиколна ще започне да се изпълнява. Предвидено е както Обиколна, така и Кръстов Пастухов. Булеварда от Искърско шосе до Копенхаген. Това ще бъде една цялостна връзка, подобно на Ломското шосе, с тротуари, с унипаражи, с нови комуникации, нови инженерни мрежи, нови асфалтови настилки, осветление и така нататък. Знаете, че е прекъсвано. Нашата дискусия трябва да тече в една посока, това е подход пешеходен към Цариградско шосе от двете места. Извинявам се, че не прекъсвам, нали, понеже бях зададен два въпроса. Айде, аз започнах от втория, понеже стои пред нас. Знаете ли защо е прекъсвано? Нека да се чека малко като диалог. Защото до сега установихме, че общината има като че ли изградено единно предварително мнение, че ние непременно трябва да бъдем използвани с допълнителна довеждаща транспорт. Казваха нашите, нали така да. Вие непрекъснато ни убеждавате, че ние трябва да пътуваме с рейчи и да ходим на метрото, което е на 200 метра. Ние искаме да ни кажете, възможно ли е да ходиш пеша до метрото и как? Има ли тези групи, няма ли да има? Това ще Говорим, че Първо, не знам, че се службате, но ще ви кажа нещо друго. Значи транспортните линии, които са автобусните линии, в случай знаете на кого са, тук детайлите няма да влизам. Значи на метростанция би могла да генерира между 1000 и 2000 пътувания само от Дружба 2, което означава да се концентрира върху малките 1000. Двупосочно са 2000, за един месец са 60 000, за една година са 720 000. В момента от общината до частника не е постъпило нито едно писмо, защото господин Върбанов помоли да се свърже с частника, но това на него не му е и радо. Другото, което е за булевард Копенхаген, беше даден един проект финансиран, даден външен и направена първа копка. Говоря, няма да казвам от кого, за да не споменавам имена. Финансиран, направен, готов. Първа копка, обещание от общината. 16.11.
Миналата година се каза март месец ще има достъп на комплекса до метрото. Аз не съм го изразил, не съм поел ангажираността да го направя това. Значи нека да бъдем така добри и доблестни, нещо, което да бъде извършено. Значи не искам да направят по-стъпък към метрото, защото това означава, че ще се спрат проекта, който им е така добре заложен, че те трябва да започнат да копаят и да го изпълняват. Трябва да го спрат и трябва да се направи той наречения промен. Конструктивно е възможно. Финансирането може да дойде от общината, но това означава, че ще се забавя. Относно пътеката, е изградена с средствата и помощта на целият Цариградски комплекс, независимо, че в момента не е узаконена. Желанието на хората да преминават по нея, в случая взимат довели до съответните жертви, хора паднали по нея, хора с навекнати крайници, което ни накара да се поразровим и се казва, че по принцип планировката на метростанцията не е била заложена горе. В смисъл, тя е била малко по-надолу, така че наистина би могла да обслужва комплекта. Плановете се изменят, дали финансово, дали не, в момента метростанцията максимално обслужва интереси в центъра и метрото, което означава, че тя не служи ефективно на жителите на Дружба Б. Поетите ангажименти от общината и от съответните архитекти би трябвало да са изпълнени. Подкрепяме кмета на района в усилията му и естествено ще продължим. Значи не може общината да прави съоръжение, което реално да е в полза на определени структури, изградени на Цариградски комплекс. Това, което в момента виждаме, да кажем, нашата пътека не се вижда. Демек, тя е някъде ето там. И знаете ли защо не се вижда? Според мен въобще не са си направили, от моя гледна точка, това си оказвам лично мнение, труда, след като не е пуснато и едно писмо, ако искате оборете ме, но не е постъпило такова писмо, за искане за отчуждаване или така нататък. Защото ние... Точно това ни притесни всъщност. Да продължим, защото сега преди време парцел е бил на един собственик, сега на други, но държиме комуникация с тях. В случая и господин Върпанов и определени други хора се опитаха да повлияят по един или друг начин, за да се случи тази пътека. Общината къде е представена? Просто въпрос, аз не очаквам отговор от ваша страна. Затова съответно седим в момента и този проект, който се предоставя, за нас е много добре, защото няма да е пряка връзка с метростанция. По никакъв начин. А знаете, че така изградената метростанция е почти на нивото на улицата, която е долу. Ако някой иска и да има допълнителна информация, може да му говори. Разликата между 1 и 5 метра. Дали надолу, дали нагоре, това вече общината ще каже. Така че топката е във ваши ръце и определено жителите на Дружба са ефектирани от това нещо, което се случи. Да се изградим метростанция, която да обслужва интересите на гражданите, да обслужва интересите на частниците. Защо не се прави? Не знам дали не се допират тези линии, които са част, доколкото знам. Ако обясните, не мога да бъда сигурен и това ще провериме. Може ли малко по-кратко да... Заповядайте, ако имате да отговорите, но аз искам да добавя, че като журналист си спомням, една сграда в Хасково беше построена без стълбище, жилищен блок без стълбище. Това беше символ на социализма. Сега метро без достъп за хората ми прилича на същата работа. И ако е допусната грешка в планирането, в проектирането, трябва да се признае тази грешка и да се оправи. Все още има възможност да се оправи. Аз след малко ще дам думата на архитект Димитров, защото той има една идея, не е лошо да чуете идея. Ако имате нещо, по отношение на Копенхаген. Вече казахме, че няма да коментираме кога и кой, при какви условия и какви ангажименти е поемал и всъщност какво е направил или не, но трябва да кажем следното. Безспорно, вероятно е ясно за всички, че Копенхаген трябва да бъде изпълнен и да се осигури пряката връзка с най-малкото първа степка и първа фаза с булевард Цариград. И именно поради тази причина тази година в бюджета на общината са заложени средства за финансиране на това действие и в момента има обявена обществена поръчка за избор на изпълнител, която включва изграждането на пътната връзка, включва
изграждането на цялата подземна комуникация в участъка и включва рехабилитация на мостовото съоръжение на Цариградско. Така че в рамките на законните срокове в началото на лятото би трябвало да има избран изпълнител, за да може да започне работа. Аз лично се надявам до края на тази година да имаме вече функционираща връзка. Що се отнася до, ако греша ме поправете, по отношение на автобусните превози, в момента има функционираща някаква транспортна схема, която е одобрена от Общински съвет, която в годините е функционирала такава. И след като беше пусната в експлоатация метростанцията на Цариградско шосе, бяха направени някои промени в съществуващата транспортна схема. От една страна автобуси, които не касаят пряко вас, но касаят други хора, които също са жители на София и е осигурена връзка на тези автобусни линии с метростанцията. И точно защото говорим за факта, че специално дружба се обслужва и от частни оператори, въпросът частни оператори са с договори, които общо взето почти не позволяват, за съжаление, това дойде, как да кажем, пластичност или динамичност в разписанията и в маршрутите. И въпреки това беше направена промяната в 114-та линия в оптимално възможния към настоящия момент вариант. Не казвам, че това е най-добрия. Със сигурност по-доброто обслужване ще се получи в момента, в който имаме връзката Копенхаген-Цариградско. Това е категорично. Нека да видим как ще минат процедурите. Трябва да кажем, че все пак така и в тази ситуация, в която е икономическа, почти всички процедури се обжалват. Аз наистина се надявам това да може да бъде преодоляно. Има осигурено финансиране, то е заложено в бюджета на общината за тази година в капиталовата програма, като отделен ред е записано булевард Копенхаген връзка с Цариградско шосе. Тоест, ние сме поели ангажимент, че това нещо ще се случи, средствата са осигурени, проектът е готов и тече в момента процедурата за избор на изпълнител. Това нещо може да го видите и на сайта на Агенцията за обществени поръчки, ако някой има някакви колебания или съмнения дали действително е такава процедурата, въпреки че все пак, надявам се, сме доста така разумни хора и все пак всеки стои за това, което казва. Чудесна информация, но се върнем за пешеходния И връщаме се. метро. Ако искаш, може да разкажеш това, което се коментирате за преместването на въпросната метростанция. Сега, не сме се занимавали. Само аз говорих, само за пазара говорих с Телко, бяха станали въпрос. Колкото знам, проектът почти вече е готов, той скоро ще бъде представен, само че дали пътека, дали с някакви добри допълнителни съоръжения, но той ще значи има проблем с собствеността. Отдаването трябва да има нов устройствен план там за да може да се отчужди. Което е процедура дълга. Което е много процедура. Трябва да има революционен план най-малкото, за да има това съоръжение, да го има там, за да се иска отчуждаване, ако няма някакво доброволно, така да се каже, съгласие. Не знам как става, той Митко Димитров ги знае повече. Това е много дълга процедура. Да. Вие бихте ли казали вашето становище за те наречения пешеходен тунел, който да влезе в вестибюла на станцията? Значи, аргумент. Аз сега ще го кажа, не крия и миналия път, че го казах, ще го кажа, че за мен това е несериозно. Защо? Казвам несериозно, нали всеки го разсъждава как се иска. Просто технически несериозно. Ще говоря по друг начин. След като ще има метростанция, която е на равното, дори да се вкараме в този тунел, така че аз мога да кажа габаритно, че има проблеми, но това подлежи на допълнително изследване, дали също е така възможно. Ние така, че хората трябва да ги качим по някакъв начин в горната част на този тунел. Вие не знаете тунела къде се работи. Самият тунел е закон 4%. Значи трябва да бъдат, той е напълно, който трябва да го преодолеят с това съоръжение с тези стъпала, с тези пътеки. Долу горе ще трябва да се преодолее малко по-малко, но предварително подобен наклон, чрез тунела и чрез достъпа до този тунел. Добре, може ли да изслушате архитект Димитров с неговото предложение, което ни видяхме? Те виждат много идеи, само че нищо не се реализира. Ако нещо е решено, трябва да е
понеже чисто да месец, също ще метростанция. Предполагам да се отрази. Той има идея да се задължи малко от самия. Чуйте го, да не го презентираме. Да видим нещо, което ние също силуваме. Вие сте свързани с лета. Говорим само да ще силуваме, да. Да кажа, аз някакво да се накратко. Сега само обаче да продължи, само да кажа. Това, което се спомена преди малко, че метростанцията на Цариград се места няма такова нещо. Категорично. Ето го проект. Той е избран променено, има някакво предварително избран друг вариант. Така че станцията има 5 варианта, които са обсъждани. От тези 5 варианта, един вариант е одобрен и този, по който е одобрен, е направен революционния план. Точно така, не е правилно казвате, има благодаря за помощ. Вашите варианти, по принцип ги е имало, прикладно е така по-дълго време линия от функциониращите варианти, който би могъл да функционира, би направи дълго време като предложение. Защото последния етап 3 месеца, преди взимане на решението, в смисъл това нещо много интересно. Извинявам се, но къде имате тази информация, че в последния момент? Не в последния момент, говоря, че по принцип разискването на метростанция, вярвам, че е било малко на чуж терен, но тя е трябвало да излезе малко преди кръговото, което се вързва с тази улица. Но съжалението е миналото, вече не може да се... Доста дълго си е била там и в последния момент се изменя. Само да помисля. Петте варианти, които сте били, имаше на времето първо 2 експертни съвета. След един експертен съвет беше повторно имаше обсъждането в читалището. 2 експертни съвета. Първият експертен съвет от петте варианта, от цял 3, е оставил 2 варианта. Този, който казва, където аз виждам така, където върви, и другия вариант, който в момента се изказва. И след обсъжданията, след допълнителен експертен съвет, от експертен съвет е одобрен от тези варианти, така наречения червен вариант. Така че не е имало нищо. Не, аз точно за това говоря, благодаря, че съм изчитал това нещо. Съм писал другите експерти, които са били. Защото много е интересно, пак продължавам да следи да видя докъде и как точно ще се изменила. Защото в началото се година определено друго мнение, къде трябва да бъде самата метростанция. Това е вече загубено и е състояние като цяло. В смисъл вече... Другото, което искам да кажа, е Европа, тъй като всички цитираме Европа, там всяка информация, която е по-стара от 2 години, се актуализира. Тук в момента, кмета, 2005 година се прави проект. 2006 година ето това е ситуация, метротрасе от метростанция 13 до летището, актуализиран вариант Б съгласно препоръките на експертния съвет на ДАК. И общинските съветници приемат следа, която директно върви към летището, все едно минава през полето, както всъщност се минава, без, за съжаление, вие сте член на дружба, нали? Ако отворите списъка на хората, които са присъствали там, нито един няма от дружба 2. Даже от дружба 1. Казвам го, защото в понеделник на 1 април ние като граждани на София направихме пресконференция, в която мотото ѝ беше метро за хората, а не за усвояване на едни пари. И по-същественото е, че тази практика, значи колко години, 8 години, никой не е актуализирал, а чисто човешки проблем. Екологичен, транспортен, не говоря за финансови. Стигаме до днешното състояние и затова избрахме 1 април, защото цяла година политици и управници ни подлъгват, но на 1 април може да кажем истината. Има ли решение по този въпрос? Има. Това, което е започнало, има строител,
има пари и понеже господин Братоев вече е показал, че и в движение може да се преработват проекти, архитект Диков няколко пъти вече променя неща, притиснат от гражданите в полза на това града да става по-добър. И за това тук се опитахме да покажем 3 основни момента, които дават отговор на проблемите и не само им дават отговор, но дават възможност на тази територия да става наистина по-добра за живеене, защото само на 3 км на изток царя живее царски, а тук хората живеят в панели и гледат насреща онези безумни сгради на Цариградско. Значи има възможност тези хора, тази среда, ето първата крачка е как метрото да стане по-удобно. Абсолютно не коментирам начина, по който се планира метрото, защото това е един пример как се създава метро, пак подчертавам, заради самото метро. Това е случай, който е започнал да се строи. Това, което излезе като информация от устата на госпожа Фандъкова, че видите ли, с икономисаните пари, сега ще направим още една метростанция по 2 метро диаметър от Джеймс Балчер до къде? До Парадайс, до Мола. Ако вие, господин Диков, и Диков заведете, Братоев, и господин заместник кмета, който осигуряваше там комуникациите, ако отидете и да видите какво безумие е този мол, а след няколко месеца или година ще се появи и най-големия на Балканите при Икеята, тази метростанция, която даже сте подготвили проект, не трябва да бъде при мола. Трябва да бъде там, където са хората от Драгалевска скъпа. Там са 18-20 хиляди. Както и тук, в тази част на дружба, са 24 хиляди софиянци. Затова, много простичко, е възможно метростанцията, която е изградена при това, комплектована с огромния подземен паркинг, просто да тръгне към хората и да се изгради веднага след като излезе от тунела. Да слезе с 300 метра и хората по най-простия начин да отидат от метрото до вкъщи си и обратно. И това да минат през една паркова част, а метростанцията 19-та преминава метрото в тунел, а останалата част аз предлагам всички общински активисти, които са взимали участие, включително и общински съветници, да се приеме този проект, тези изградени площи на метростанция 19, да им се даде, даже да им се подари и да я ползват под аренда. Да видят как тук слизат 0 хора, а тук слиза дружба. И затова абсолютно добронамерено и казваме тези неща. Отваря си се тунела, както е започнал, веднага след като излезе с всичките му технически изисквания по същата следа, която има, само че въздушно преминава над булеварда и след това влиза под земята и метростанция 20 не е на това пусто място по този уникално тъп начин, казвам го като гражданин, и за тази метростанция при това се явиха 154 архитектурни колектива. 154. Умножете ги по 5. Тези хора
изобщо този потенциал архитектурен не се използва, защото е прието едно убийствено за хората трасе. Така, метростанция 20, тук, както е започнала дупката, същия строител може да направи, докато изчаква, да направи езеро или нещо друго, от което тази част има нужда. Господин Димитров, може ли да се върнем техниката? Сега, с секундичка ще се върна госпожа. Защото не мога да го... Значи, проблема не е само дружба 2. Влизайки, тръгвайки станция 19 на 300 метра долу на терена на кота 555, правейки под нея вестибюла, метростанция 20 отива при високите блокове и там се прави площада, местото, театъра на дружба, вързва се с езерото и всички тези хора, които така или иначе, това ще им е шанса метрото, а метрото, господин Братоев, и вие знаете, се прави за бедните българи. А те са 99%. И оттам насетне, то продължава по средата, която е направена. Не говоря за други подробности. Тук, цялата тази процедура, убеден съм, че може да се случи. Необходимо е информация и разработката на цялата тази система около нереализираната обиколна, като система от алеи, т.е. превръщането на тази територия в истински парк и като посочта пешеходния достъп до тази метростанция става по възможно най-естествения начин. Може ли да попитам? Значи, в момента, когато се занимаваме, това е нашата метростанция на Цариград. Това е Цариград. Добре, какво трябва да се направи тук? Това какво представлява? Това е линията на стръмния склад. Ето, тук е показан тунела, за който господин Братоев спомена 4% наклон. Децата къде са пързали? Моля? Децата къде са пързали? Така, това, което се копае, тази дупка, която е започнала, тя има още 200 или колко метра, стига до стената на изградената метростанция. Това се изпълнява и тук, докато това се изпълнява, се изготвя проект, коментира се с вас този проект. По най-простичкия начин, тази метростанция е светла, открита, много по-проста. Ние ще влизаме от тук и как ще стигаме тук? Стигате тук се качвате на метрото. Там се прави допълнителна спирка. Не допълнителна. 19-та станция от Цариградско се закрива като метростанция и се прави метростанция. Това е идеологизъм, някакъв, извинявам се, че го казвам. Господин Братоев, Само момент, нека да кажа ясно. Метростанция 19, мисля, че го кажа, по всички разчети, по всички проучвания на товарни спътници, е буферна станция за Цариградско шосе. Така ще се ползва. Завърш малко, чакай да молете се рече. Чакай сега, не ме кара да приказвам работа, които трябва да ги приказвам. Добре, аз председателствам, давам думата на... Както метростанция Сливница в Люлин не обслужва Люлин, а е буферна станция за хората, влизащи от към Сливница, град Сливница, от към Божурище, и тя е натоварена. Много добре натоварена, така и Цариград ще си бъде натоварена, защото целият буфер трябва да се поеме от нещо. А не да подминем и този буфер да отива в града, автомобили, автобуси, да се чудим къде да ги разтоварваме после. И второ, на тия 200 метра, дето казваш, да се направи нова станция и после пак с този стръмен наклон да вървим подземно, няма да ни стигне наклон. Така че не си го изследва, а и второ, това е на 300 метра да правим нова станция. не ме разбрахте, господин Братоев. Разбрахте аз. Не ме разбрахте. Първо, това, което допуснахте, измишлятината да има буферен парк на това място, не го коментирам. Нека времето го показва. И в момента, както ще видим тук, там няма нито една кола. Не го коментирам. Ще дойде след 100 години. Това, което казах, тунела, който е започнал да се изпълнява в посока метростанция 19. Излизане открито. Излизане открито и се прави по най-простия начин, открита, слънчева,
с един вестибюл. Тази се затваря като метростанция. Връзката на тези хора, буферния паркинг, направете го на 18-та. Нали? По същото трасе, по 18-та ще бъде още по-близо. Там и автобусите ще отидат. След което не се гмурка отново във водата и в дълбокото, а продължава открито и пресича, това място пресича булеварда. Това нещо е невероятно. След като пресече булеварда, се забива и тази част от този булевард, ето тук, се прекъсва. И тези блокове, т.е. с реализирането на тази част от обиколна, тук не е нужно да има булевард. Влиза под земята и реализира втория елемент, който е особено съществен. Центъра на дружба. Едва ли има по-хубаво място. Трябва да ви кажа, ако някой може да ни покаже нещо хубаво в дружба, освен езерото, аз лично не мога да заведа нито един и да му покажа. Това е една от ценностите, които не можаха да се унищожат с последните 25 години. Благодаря ви, господин Димитров. Понеже просто време отнеха. Аз обаче останах впечатление от думите, които вие винаги повтаряте. Вие третирате спирката на Цариградско шосе буферна, което не е за дружба 2. Аз така Не, казвам, че буферна и дружба не може да ползвам. Ами айде кажете едно и също. Сега кажете вие решение. Основно тя е предназначена да поема буфера на Цариградско шосе, т.е. автомобилния поток, не автобусните влизащи. Както в Люлин 140 хиляден град Люлин има 2 спирки само, третата е буферна, така и тук едната е буферна, другите двете са в дружба. Понеже това трасе е одобрявано с много процедури, тук господин Димитров каза, но не казва всичко, защото след 2005, 2006, 2007 екологичните оценки, обявления тук в местната община, 2009 по актуализацията на общия устройствен план на София, където това е заложено. Ние работим по документи, по одобрени регулационни планове. Не може така. Вземаме сега, всеки се фантазира. И после се чудим защо се варят сгради на някой архитект. А не сега караме пък да кажа и аз. Не говори глупости. Не. Това, което е посочено е във вашата следа, която вие сте процедирали. Да. Господин Братовар, ако вие наистина разбирахте, само момент. Чакайте. Това е в процедираните неща. Нека не го превръщаме в диалог между двамата ви, защото все пак искаме да чуем хората тук. Аз трудно ми е да се среща, но искам да спрем до тук и да задам въпроса на господин Братов, защото вие сте единствения силен противник срещу тунела да се използва пешеходна. Има ли такова решение? Сега ще ви кажа. И по трите решения. Първо по пътеката, според мен пътеката технически е реализирана, трябва да се изкара проекта и вече там да се види как. Дали ще е пътека с стълби, там и така нататък. Не мога да ви кажа как ще е, както е планирана. Доколкото разбрах, че той е частично алей и частично стълби, за да стане, но не съм го виждал. Наяви, за да кажа. Леко на асансьори се спря. Има вариант. Аз съм един вариант, ви казвате асансьори и следвате даже ескалатор възможност. Дали може? Това е друго. Второто, по отношение на обиколна казах. Цялата обиколна е включена в този пакет строителни работи и тя ще бъде изложена до година. И третото тунела, тук в момента се намира. За съжаление, ние не сме изцяло приключили с проучването на възможността за тунел. И правите ли проучване? Защото това нас много ни интересува, вие обещахте да правите проучване. Това е една пресечение на тунела. И на този етап, отгоре остава 2,20 см. Господин Димитров може да каже какъв е норматива за пешеходен поглед. Норматива за пешеходен поглед е 2,50. Но трябва да се поработи, да се види дали има възможност да се снижи наклоните, да покажем обаче, да се снижи малко пътния бетон, евентуално да се направи отгоре това съоръжение. Това, което разбирам е, че технически това би могло Още да би могло, без да казвам категорично без да този етап. казвате окончателно. Но вие Така че- работите в тази посока сега. И кога може да имаме резултат? Защото в момента се прави вече приключи работния проект за тунела, тъй като сечението на тунела
профилно се определя от статиката от натоварването от почва, тъй като това се строи по така наречен Така, нов точно, че строителен. може да се промени пък тунела, казвате, че е приключила проектът. Не, проектирането, той се изпълнява вече. Не, но вие казахте нещо, почнахте да говорите за 4% наклон. Когато говорите, че е несериозно, просто може да се аргументирате защо според вас не трябва да има такъв пешеходен тунел? Значи не казвам защо. Защото ако има един наклонен тунел, в който аз пеша трябва да вървя, и на 200-300 метра отдолу пък има друга метростанция, която е на хоризонталното, аз ще предпочита да отида хоризонтално. Далече. Има опитване само. Да, Значи последния блок е на 350 метра от станцията, може би Последния остава ли? Чакайте, Добре, дойдете да видите по калната пътечка и след това ще видим кой ще предпочитате. Аз не казвам сега кална пътечка. Айде сега, молим се, тук не заглавиш. Сега, добре, предлагам ви само за калната пътечка, отидете на Лончевичка, отидете на Черноморе, да видите какви булевари да стават след Петров, и тогава да говорим за калната. Добре. Госпожа, мога ли само секунда? Значи, хората от Цариградски влизат от 8-ми етаж, движат се, качват се горе по ескалатори или по асансьори, движат се някъде по стокации и след това отново слизат в метрото. Господин Братоев, загубата на време, комфорта на пътуването е минимум директен достъп до най-доброто, което вие сте създали метрото. Затова кодовата линия, ако тези 300 метра, 300 метра означават, че 300 метра ивица, всички тези хора ще бъдат откъснати. Отказа от ползването на метрото ви го гарантирам. Затова всякакви опити тази метростанция да бъде достигната, тя, по каквито и да е начини, е неубедително. Нейното място е долу при хората. И това аз го заявявам с същите средства, с същите срокове, с същия строител. Но други проектанти. Това за тунела не ги удалкайте хората, защото нито 4% отговарят на тунел, а 250 метра тунел е недопустим. Нека да си говорим сериозно. Пътя и вие имате достатъчно опит и влияние да се преработи в полза на по-добрата транспортна работа. От края. края на станцията на... Моля ви за малко нещо конкретно. Се възри на нашата пешеходен достъп до метростанция. Чухме пътеки на асансьори, ескалатори и така нататък. За мен вариант, който вие казвате с тунела, приемам. 4 градуса наклон, не говорим да преодолеем 25 метра за инсталация, нали? Говорим точно този. Значи ние говорим, че този тунел, който ще правим, ще влезе на нивото на метростанцията перо надолу. Да, но тунела излиза долу на скат. Или трябва да се качим в горната част на сечението на тунела, защото отдолу са влакове. Както е, ако сте минали до станция Ново мост, може да вземем, че отгоре се направи пешеходно. Там самия държан профила на тук. Той е кръгъл тунел, затова казвам, дайте малко време да бъдем на проектанти, конкретна задача и да кажем, може да отговорим. Въпросът е вече задача. Моля ви се, чакайте малко. Янко има дума. Имам конкретен въпрос. Защо ни карате нас хората да се превръщаме в експерти? Аз не мога да ви разбера. Омбудсмана на София ви каза, хората искат нещо, вие сте хората, които трябва да го постигнете. Взехте се с някакви срокове, сега ще наскариме всичко, да направим една грешка на даден проектант с друг проектант. Не, казвам ви, като искаме да имаме връзка с метрото. Това как ще го направите? Само да ви кажа малко пешеходна връзка. Ама това си е ваша работа, защото утре ще направим подписка и вярвайте, че всички се подписват за това нещо. Обаче тази подписка няма вече да иска метростанция, а ще иска хората, които са направили грешка. Само да ви кажа, и вие всичките, които застанахте тук и в момента оговаряте как да стане това нещо, ние сме хора, ние не сме експерти. Не се изисква от нас да вадиме проект. Ние искаме пешеходна връзка до метростанция. Как ще осигурите си ваша работа? Не да 4 градуса наклони тук всеки да мисли как ще го приеме. Работата ви беше да се осигурите достъпа. Имаше ангажимент от 11 месец до март да е приключен. Ангажимент на човек, който има авторитет и е пратеник на общината, в смисъл той работи там.
Това, че някой не си е свършил работата и поема ангажименти, води лично отношение и петни не само неговото име, а името на общината. Станахме експерти. Искаме просто ангажимент от ваша страна да чуем твърд. И кажете го, формулирайте го, кажете срокове, какво правите и какво ще направите, за да имаме пешеходен достъп. Тук, извинявам се, искам още нещо да добавя. Всичко сякаш свършва да стане градски комплекс. Обаче след булевард Копенхаген има още един квартали, които са малко многобройни и които в тази посока, и за тях в тази посока към метрото има само кал. Никакъв тротуар, дори по съществуващото Цариградско шосе. Това Цариградско шосе няма и половин метър тротуар. Сякаш то трябва да бъде граница, която разделя всички, които са от едната страна, от тези от другата. И това се наблюдава абсолютно навсякъде. Че проектира се нещо, прави се за автомобилите ли се прави само и всички ние, щом излезем от дома си, трябва да вземем автобуса. Или какво да вземем? С колата в буферния паркинг, както му казва тук. За пешеходците, макар че там разстоянието, аз живея в четвъртата част, разстоянието не е много по-голямо, отколкото от Цариградски комплекс. И ако се махне изкачването, което не съществува за нас, е съвсем приемливо да се отиде до тази станция. Обаче няма никакъв тротуар. Единствено по моста има около 1 метър разбити плочи. Също там върват и други автобуси по Цариградско шосе. Няма място, къде да се пресече от едната страна на булеварда до другата. По-нататък, след светофара на Димитър Пешев и след него има и други светофари, има и пешеходни пътеки, които пресичат същото това Цариградско шосе. Защо ние сме наказани да прескачаме мантинелите повече от 25 години вече? Това наистина аз като се обръщам за това нещо, защото тук говорим за мащабни неща. На един тротуар или там около мястото, където Копенхаген ще пресича Цариградско шосе, цялата тази зона, която се изсипваха и боклуци, и строителни отпадъци, и какво ли не, тя сигурно има предвидени и там някакви пътища. Защо не се погрижим тези пътища да съществуват? Да ги ползваме? Или трябва да се чака някой да построи това, което има намерение да построи, за да може да лавираме между тези много построени сгради? Искам да ви кажа, че часа е 8 и нещо. Моля да бъдем кратки и да стигнем до обещанията. Ще бъдем наистина кратък, но много се радвам, че се зададе конкретно този въпрос, защото тук говорим за цялото време за обслужване на Цариградски комплекс, който е една част от служба 2, втора част. В крайна сметка служба 2 се става от 4 микрорайона, плюс Цариградски комплекс. Тоест жителите на дружба 2 би трябвало да ги приемаме като едно цяло. Комплексното решение транспортно за мен е много важно и това, че не се в началото се започна да се говори единствено само за пешеходната връзка без този отиваше се така наречения довеждащ транспорт. Няма как да се случи без довеждащ транспорт. Давам същия пример с дружба 1. Да, има спирка, която е премиерираща на дружба 1, Искърско шосе, и друга, която е премиерираща от другата страна. Но голяма част от хората, които са от другата страна, не е такава. Говоря блоковете с 100, те също са на доста сериозно разстояние. Така че при всяко едно положение говорим за комплексен подход транспортен, защото довеждащ транспорт ще е необходим, независимо от всичко. Човек да зададе друг въпрос, той иска да ходи пеша, но няма тротуар. Отговарям и по този въпрос. С специално с изграждането и на Копенхаген. Разбира се, има обиколно, както и господин Мъртов каза. Изграждането на улицата не е само улица. Изграждането на улицата е улица с тротуари, с осветление, с велоалеи, с канализация, с всичко възможно и нормално за нормалното придвижване на хората. Тоест, в тази връзка, извинявам се, има ли нормативи, колко трябва да бъде широк тротуара от едно новоизграждащо се улица, която се свързва два квартала? Има ли нормативи свързани с броя на жителите? Защото масово, това, което казахте сега, всъщност не е практика.
Това е едно хубаво нещо. Звучи добре, но никъде го няма. Факт е, че имаме улици в района, които и до момента са временно изградени, без тротуари. Визирам конкретно Димитър Пешев, където идва доста сериозен трафик и минава по край квартала и в квартала. Така че това е следващата посока, по която би трябвало да се работи. Но пак не казвам, обяснете, че това е в район Младост. Нямате отношение към тази пътечка, която и автобусна спирка направи за местно кметство. Там наистина това е малумие. Казвам го абсолютно директно. Покрай излизането на локала, излизането от моста, съм виждал страхотно хубави дами, майки с деца, седат в кълта. Това пак район Младост, район, на който говорим точно за излизането от Цариград. Копенхаген е квартал с дружба с Цариград. Ама разбира се, Изграждането на самия булевард Копенхаген. Освен това, което сега човека пита, там не можете наистина да минете. Искате ли да се разходите вие, както сте поедър, изобщо не може да минете. Да не говорим, че всички даваме газ да излезем на Цариград. Добре, айде сега, аз ще предложа, понеже отмърди, че няма това означава, че няма. Не разбирам, че някой да говори в момента. Само искам да помоля две неща. Всеки един от нас може вероятно да ползва всякакви епитети по отношение на качествата, способностите, възможностите, резултатите от работа на всеки един останал присъства тук. Тоест, съжалявам, че го казвам. Истината е, че някои са верни. Много ви моля. Града е задръстен, защото се управлява от задръстени хора. Това казвам го абсолютно директно. Значи вие поне сте се доказал като архитект, затова всички които се интересуват от вашата кариера знаят това вече нека да престанем, ако обичате с това нещо и нека да кажем на хората какво всъщност се случва. Само секунда. Това, че като се изгражда Копенхаген, няма да има тротуари или няма да бъде осигурена път с пешеходната връзка, или че Димитър Пешев не е заложен в програмата, когато Общинския съвет е одобрил, когато ще се реализира в рамките на следващите 3 години като разширение. Е абсолютна лъжа, щом ще си говорим по този начин. Нещо повече, каза ви господин Цеков преди малко. Проекта, който в момента е в тръжна процедура, предвижда изграждането на пешеходните зони по Копенхаген, връзката с Стариградско шосе. Всички елементи на един проект транспортен, такъв какъвто трябва да бъде. И моля да не го казваме, че не е вярно. За добър тон от всички страни. Това наистина е правилно основателно. Господин Петров, пак към вас се казвам. Кажете с какво се ангажирате и до кога? Значи мога да се ангажирам да проучим възможността, тя в момента се проучва за трябва да дадем на проектанти, които правят тунела, защото има няколко елемента. Край на краища, аз съм инженер, много съм чувствал, че съм добър инженер и не трябва да правим глупости, трябва да се преизчисли конструкцията, на която трябва да закачим тази, така да се каже, плоча. Там конструкцията се изгражда, малко разбира от нея, се изгражда по така наречен нов 30 с две облицовки. Долу на Лъв мост, това беше удобното, че там беше тюбинг, достойна облицовка и има тюбинги, които са много голяма якост. Анкерирахме тази плоча, която носи тия наклонените подкоси, дето виждате, те носят плочата, в която вървят пътниците. Тук трябва да ги анкерираме, първичната облицовка е 30 см, конструкция, така се казва облицовка в тунелите. После е хидроизолация, и вторична облицовка, която е предназначена да носи само натоварването от хидроизолация на водата, само 15 см. И това нещо ние трябва да го окачим на тези 15 см по това туркрет, а не такъв плътен вибриран бетон. Затова трябва да се преизчисли да види дали това може да стане. Ако не стане. Ако не стане, трябва да, но ако може да, второ вече, не само това, това е бързо като изчисление. Второто габаритно, аз споменах преди малко, че в момента имаме 2020, трябва да се получи да навършим наклона, там наклона е 4%, наклона на метрото е максимално 4,50, по изключение се допуска 4,50. Трябва да го получим това, ако има резерв, да увеличим отгоре височината с понижение леко кръсовия път, за да може евентуално да се осигури
едно такова преминаване, но аз ви казвам, дори да го осигурим, живота дано сме живи и здрави да видим как ще се ползва после, като стане новата станция. Значи натоварванията, които имаме, изчисленията показват 1500 души търсят новата станция долу и само 74 цари. Но плането мога да се ангажирам до края на месеца да възложим на проектант, защото те трябва да и да преизчитат конструкция, дори не съм убеден дали ще се каже. Извинявайте, такъв въпрос много да запитам. Какво е натоварването на метростанция 19 в момента? Значи в момента натоварването на метростанция 19 е от порядъка на 7000 пътника дневно. А какво трябва да бъде според стандарта? Значи аз ще ви кажа. В момента само да ви кажа, понеже господин Димитров ви каза, не бива лице, метростанция Сливен, за която е пуснали, имаше само 2000 пътника. Сега в момента има 11 000 пътника. Всеки проект има Само стандарт. да ви кажа. Какъв стандарт да кажеш? Моля ли се? Защото и метростанция Сливен, тя е в нищото. Нали, тя е буферна. И за това са преди. Сега е 11 000. То затова Люлин, 120 хиляден град има 2 метростанции. Да, така е. Да, за това, защото... Сега, само момент да кажа. Значи в момента, за който вози дневно, около 280 хиляди. Има дни, когато стига дори 300, но средно 280 може да работи. 27 метростанции има, значи средно метростанция между 10 и 11 хиляди. Разбира се, централната станция е станция на 25 хиляди. На средно, да, ама не е Средно. Ако вземете метрото в Диана, ще видите, че метрото в Диана е с 1000 пътника средно на станция, по-малко от наша. Колко е разчетено? Метрото е разчетено на една метростанция може да стигне до 25 хиляди. Та е специално на по-малко, защото има един. Не ти дава за Кога можем да очакваме резултати от тези две апорови, Аз не искам да кажа, просто вариации. В началото на май, края на това, в началото на май, защото просто трябва да се преизчисли. Един въпрос, защото господин Братоев призна, че метростанция 19 по сметки в момента има 7000. Не по сметки, по Добре. Как тогава до летището, като тук идват, значи изключваме 19-та станция, 20-та, 21-та, 22-та и 3-та, как правят 64 хиляди? 52 хиляди. Моля? 52 хиляди. И Фандъкова, кого цитира? Значи те цитира и Цариград. Моля? И Цариград? Значи вие правите, това е нашата... Добре, как правите 52 хиляди, когато тук е в правото, на летището? Как го правите, господин Братоев? Станции в Дружба, едната е надхвърля 20 хиляди. Това е някаква алхимия, някаква статистика. Остават 5 минути до края на среща и аз ще говоря. Как може в момента пак да давате още едни обещания, които са, в смисъл, карате хората да мислят в някаква насока и ни карате в коло си имаше обещание, което трябва да се изпълни. Защо ново обещание, като стара поне изпълнено? Кой говориш там? Господин Биков нещо говореше, излезнат се в медиите, говореше за това. Не, той говори за тунела. Не, аз говоря, точно за това ви казвам. Имаше едно обещание, минаваме в следващото, след него ще има още едно. Значи, стига сте ни вкарали в някакви канални да мислиме. Ние не сме експерти, ние сме хора. Айде, бъдете така добри, като си изпълните едното обещание, след това да казвате в каква посока ще работите за другото. Добре, окей. Много кратък. Това е печелене на време, виж. Тихо. Тупкане на топка, която само, че не могат да играят. Но следващата станция, вместо да бъде тук на нашия основния булевар, Речи, да бъде непосредствено след височината в Ром. Независимо, че е на много на 300 метра между метростанция и сестра. Не го пише, че не може. Ако някой разбира, ще ви кажа, в още доклада, с който е прият генерална схема, понеже господин Димитров ми каза неща, но схемата на метрото не е от него, не е от нас открита, тя е прията с постановление на Министерството съвет, с решение на Министерството съвет. И по тази схема, още тогава е заложено средно разстояние между станциите и един от техническите параметри 1100 метра. Това гарантира скорост над 35 км в час средна скорост на придвижване при трамвай 10-12 км. Но планът ще се променя сега, актуализация му се прави. Бихте ли дали на една следваща среща обосновка защо този проект на Архив Димитров е неприемлив?
обаче обосновка е не приказки. Чертежи, разстояния, нивелации и не знам си какви други работи. Първо и второ, бихте ли казали кмета на нашата община? Какъв извод от тази средства за вас? Ще правите ли нещо или не направите нищо? Ще осигуриш пешеходен достъп поне на първо време или ще влязем кал още една година? Няма първо, няма второ. Има тази градски комплекса с не знам колко хиляди жители, за него още две други. Къде бяхте до сега, макар и да бъде кмет преди това? Къде бяхте, когато са обсъждали всички тия варианти, защото аз живея тук от 86 година и никога не съм чул да се прикани обществеността да обсъждаме тия наголеми проблеми на нашето житие. Вие от 2009 година до сега какво си направили, за да се запознаем всичко това и за да повлияем, доколкото е възможно, поне от техническа гледна точка, да повлияем за това, як ще кажа безумно. Господин Цеков ми даде документация, наистина е работил по този въпрос, обаче моят въпрос към него уточняваше, защо не поканихте фирмата официално? Защо поне тая крачка не направите, която струваше написването на едно писмо и да ни го покажете, че имате такава среща? Моля ви, трябва да ги изслушаме. Защо представителите на нашия голям комплекс тук в Столична община, госпожа Радева и прочее, която признавам много добре, преди това е проявявала тук, примерно, за да стане там съветник, защо тя не е тук, ако госпожа Фандъкова... Веднага ви отговарям, защото нарочно не поканихме нито един представител на партия, предстоят избори и сме позволи цело да не политизираме цялата тази история. Но ние се срещнахме с всички политически представителства в общината, включително и разбира се, първо се срещнахме с госпожа Радева. Всички подкрепят това наше искане. Всички. И БСП, и СДС, всички. Ние, макар и с по-ниска скорост, всичко е възможно, решаваме всички проблеми. Така. Ако може само да отговоря нека господин Цеков да отговори. Първо, искам да кажа, че както съм кмет на района в октомври миналата година, по моя инициатива проведохме няколко срещи с хората по различни теми, които интересуваха голяма част. Къде ще ги разреши? Аз за първи път чрез... Първо искам да кажа, че за всичките срещи бяха разлепени на всеки един вход в дружба и това смело мога да потвърдя, че е факт. Дали се е задържава или не листовки, това е, за съжаление, друга тема на разговор. Сме разлепили такива листовки. Едната среща беше с техника, която се коментира, другата среща беше с заместник кмета госпожа Савина и третата среща беше с ръководството на основно полицейско управление, което е на нашата територия. Обещах също така и други срещи, които в началото на тази година започнах да организирам и ще планирам и за мен това е нормалният подход. Тоест, от момента, в който аз съм станал кмет на района, имам тази възможност да провокирам такива срещи и съответно да каня хора, които биха могли да отговорят конкретно на нашите въпроси, защото аз се смятам за човек, който днес кмет, вчера не съм бил, но пак продължавам да живея в този район. И мен също така ме интересува, както всеки един от нас, считам, че ме интересува какво се случва с района. Това е по отношение на инициативността ми и разчитам на инициативността на всеки един, който има желание да провежда каквито да било срещи и не само срещи, да дава каквото може. Така, по отношение на писмото. Не исках да го казвам, тъй като архитект Диков, за съжаление, не успя да дойде, но последния ни разговор днес, той ме увери, че е във връзка с фирмата, че има вече проведени разговори по отношение специално на частта, която попада в техния парцел. Тъй като знаете, че там коментирахме при един от вариантите, коментирахме и парцел от другата страна от парцела на Петрол. Там аз съм в момента търся контакт и аз да се свържа с съответно с хората. Така че работи се по този въпрос, но не исках да го афиширам, защото просто архитект Диков го движа, за съжаление той не успя да присъства. Така че се работи по този въпрос. Понеже наистина последни минутки, моето впечатление, коригирайте ме, всички сте тук, е, че имаме следните отговори.
Ако се тръгне да се прави пътека, то ще е през отчуждаване, което е дълга процедура, защото трябва да се промени градоустройствения план. Така ли? Отчуждаването е един от вариантите, разбира се. Другия вариант е безвъзмездно да се даде на общината. Третия вариант е да се даде безвъзмездно правото на преминаване или съответно на строеж. Едната фирма отказа безвъзмездно, ако Петрол решат да не дадат безвъзмездно. Къде пише, че отказва? Ами ние се срещахме с теб. Вие защо питате писмо с общината, ви напишете и писмото да напишем, че отказва. Тогава ще говорим отказа. Извинявайте, че само добавяме, ако напишем писмо и те напишат, че отказват, това няма да ни свърши работа. Не е по-добре да се направят първоначалните разговори, когато вече да се напише писмо. Всяко едно нещо е свързано с документи. Администрацията. Но не може да стане сега веднага, тази пътека не може да съществува, да не се лъжим, че от утре може да почне строителство на асансьор. Другия отговор, който получихме за пешеходния тунел е, че се правят изследвания, че до края на месеца ще има или да, или не. Дали може да стане технически? Вече другия въпрос е икономически, не говорим технически. Сега искам да ви кажа, че ние тук говорихме помежду си и ако ни подкрепят присъстващите, смятаме да напишем едно писмо до Европейската комисия и Европейския съюз. Господин Ромпой дойде на официалното откриване на метрото, нека да знае какво метро точно е открил, как ние не можем да го използваме. Тоест ще искаме подкрепа от европейските инвеститори в метрото. Каквото и да значи това, да знаем как да го искаме, ще публикуваме едно отворено писмо. Но просто казвам като инициатива какво смятаме да предприемем. Ако сте съгласни, ще го подготвим и ще го публикуваме тук. Думата за победа. Аз последвам, те няколко неща се казаха. Специално за съобщенията за 2005-2006 година обсъжданията, аз също лично съм ходила да ги липа и до ден днешен продължавам да ги липа. И относно предложението на архитект Димитров, нищо лично. Тази метростанция, дето искате да свалите долу, е непосредствено близо до блокове 220, 221 и 211. На все още зеленото пространство, аз минавам всеки Божи ден там, място е безкрайно малко и не искам да си мисля тези хора как ще я приемат тази идея. Тук. Просто как да не е като Точно да кажа и на заместник кмета, тези 14 000 хора събират подписка и това, което е предложено, а това, че вие не познавате обстановката, е ясно. На времето, когато тук се предвиждаха застройки и вие ходехте да агитирате да няма, защо допуснахте всичко това да се застрои с сгради? Кому е нужно? Къде съм допуснал? Всичко това. Тук беше предвиден паркинг за госпожа. Аз не ви... На местото на бомбоубежището. Дали аз съм предупредил всичките тези хора заедно с Сдружението? Всички тези... Цялата тази част е задръстена с ново строителство. Цялата тази част. И това е процедирано. И това е регулацията, господин Братоев. Това е пътя, по който може наистина да решите проблема на тези хора. Да решиш правата да кажеш, няма да строиш, когато има революционен план, има отреждане за строителство. Това е начинът да решите въпроса коректно. Тази метростанция да слезе при хората простичко, технически изпълнимо, всички други неща. След един месец ще кажете, технически не може. Трябва да напуснем училищната сграда и има такъв проект. Последно едно разрешение. Аз искам да ги дам сметка за